празник. Какво означава за Българската православна църква варенето на Свето Миро? Това е знак, че Светата ни църква е автокефална и само автокефалните църкви имат правото да варят свое Миро. И се радваме за това и празнуваме тържествено днес. На всички ви добър ден. Ваше сътнещество, ако македонските ни брати поискат Светото Миро, ще им дадем ли? Ще се обсъди. До сега не сме давали. Наближава най-големия християнски празник. Какво ще пожелаете на българите? Да се радват на хубавите църковни празници, народни празници, да бъдат убедени, че Бог ни закриля и че по нашите скромни молитви ще даде щастие на българския народ. Вечерний пост.